този урок ще научите, че единицата за електричен заряд се нарича кулон и се означава с главна буква С от латинската азбука. Електричният ток е равен на заряда, преминал през напречното сечение на проводника за 1 секунда. Единицата за електричен ток се нарича ампер и се означава с главна буква А. Токът се измерва с амперметър. Електричните заряди са два вида – положителни и отрицателни. Положителен е зарядът на протона, а електронът е с отрицателен заряд. Едноименните заряди се отблъскват, а разноименните се привличат. Припомнете си как се наелектризират телата чрез триене. Електричният ток в затворена електрическа верига е насочено движение поток от електрони. Проследете по схема движението на електроните от отрицателния към положителния полюс на източника. В този урок ще разширите знанията си за електричния ток и ще научите как се измерва токът с амперметър. Коя е единицата за електричен заряд? Електричният заряд е физична величина, която се отбелязва с буквата Q. Единицата за електричен заряд се нарича кулон, в чест на френския физик Шарл Кулон. Означава се с главна буква С. Електронът и протонът имат равни по големина, но противоположни по знак електрични заряди. Кулон извършва първите точни измервания на електричните сили и открива как те зависят от големината на електричните заряди и от разстоянието между тях. Цвети, разкажи ни сега какво представлява електричния ток. Обясни ни го по схемата на дъската. В електрическата верига тече ток, електроните се движат от отрицателния към положителния полюс на източника, електричният ток е насочен движение на електрони, той се характеризира количествено с физична величина, която също се нарича електричен ток. Бележи се с латинската буква И. Всяка секунда през кое да е напречно сечение на проводника преминават голям брой електрони. Те пренасят електричен заряд. Точно така! Благодаря ти, Цвети! Седни си! Днес ще продължим урока с посоката на тока. Електричният ток е равен на заряда, преминал през напречното сечение на проводника за 1 секунда. Единицата за електричен ток се нарича ампер, в чест на френския физик Андре Ампер. Бележи се с буквата А. Електричният ток се измерва с уред, наречен амперметър. Амперметърът се свързва в електрическата верига, както е показано на фигурата. Обърнете внимание, че всички елементи на тази верига – източник, ключ, лампа и амперметър – са свързани един след друг, така че през тях тече един и същ ток. Такова свързване се нарича Последователно, госпожо Георгиева. Когато ключът е затворен в веригата, тече ток. И какво става нататък? Разказвай, нали до сега го учихме това? Стрелката на уреда се отклонява. И сочи какво? И сочи върху скалата стойността на тока. Цвети, моля те, съсредоточи се. Нали госпожа Георгиева ви го обясни това вчера в часа? Буксата на амперметъра, означена с плюс или А, се свързва с проводник за положителния полюс на батерията. В буксата минус или 0 се поставя съединителен проводник, който води към отрицателния полюс на батерията. Хайде сега свържи електрическата верига. готово. И така, амперметърът ще измери ли силата на тока според теб?
ще измери. Я прочети още веднъж в учебника. Аз нали го прочетох вече? С куклата в ръце го прочете. Затова амперметърът не отчете нищо. Прочети го още веднъж и свързвай точно по указанията. Буксата на амперметъра, означена с плюс, трябва да се свърже с проводника за положителния полюс на батерията. Буксата минус се поставя съединителния проводник, който води към отрицателния полюс на батерията. В електрическата верига свързването е обратно. Чак сега ми светна! Опитно е установено, че електронът и протонът имат електрични заряди с еднаква големина. Това е най-малкият заряд на свободна частица или на електризирано тяло. Затова се нарича елементарен електричен заряд и се означава с буквата Е. Това е вашата буква, госпожо. Да, но моето име, Елена, се пише с голяма буква, а елементарният електричен заряд се означава с малка буква Е.